Е, това са тия кученца, които пазят всяко място като пазици, не? Пред входа, пред вратата. Стояха. Влизаме тук навътре. Това, което се чува, са барабаните, които бият, когато те тренират за пролетния фестивал. Монасите, когато имат тренировки, те всъщност тренират на същото място, където за самия фестивал се тренира. Не знам дали ще оцелим, защото те много рано тренират в 8 часа, преди 8 часа. Сега вече е доста по-късно. Но се чува нещо. Сега ще видим дали ще ги намерим. Малки дръвчета. Някъде нататък се чува. Може би има някаква възстановка в момента.